Добро утро, Бургас! Продължаваме с госта ни в студиото. Вече няколко пъти ви казах кой ще бъде той. Казвам добро утро на Михаил Попов от Безопасни улици от Валя. Добро утро на вас и на всички зрители. Още в началото на предаването всъщност така става дума за новите правила, които МВР ще въведе срещу корупцията на пътя. Това всъщност, повода за това беше последният нашумял случай с пътен полицай, който взе подкуп. Не е първия, за съжаление, може би няма и да е последния, но факт е, че този случай даде началото на много разговори, много коментари, каквито коментари ще направим и с Михаил Попов днес. Преди да започнем обаче, предлагам ти, готови сме с видеото на този полицай, да го видим отново, да си припомним всъщност откъде тръгнаха коментарите за новите промени срещу корупцията на пътя. Видяхме видеото, ни вече с Михаил Попов почнахме коментарите, защото даже само като гледаш подобен клип, не можахме да изчакаме ефир, за да започнем да коментираме случая. Не е първия, казахме, няма и сигурно да е последния. Какъв е вашия коментар за това, което видяхме? Лошото е, че аз малко по-общо ще ги погледна нещата, защото корупцията, това, което виждаме, е това, което ни става пред очите всекидневно. А всъщност корупцията е навсякъде в нашата държава и във всички институции. И мен ме очудва защо толкова години вече, след като дори някакви статистики бяха излезли, че сме на едно от първите места по корупция в света, защо все още ние нямаме някаква сериозна агенция или дирекция, или как да го наричим, която да се занимава с това нещо. Прави се една такава структура, развързвате се ръцете с необходимите закони, промени в законите и почва да работи. Точно това нещо са направили в Румъния преди, не знам, мисля, че 10 години някъде. И
И затова и там имат толкова много осъдени и министри, и служители на МВР, и служители на всякакви държавни структури, а ние още нямаме един осъден. Защо всъщност не се предприема нещо по-кардинално? Това ли ти излиза като въпрос? Да, точно това е. И аз се чуда какво още трябва да стане. Защо? Ето сега въведаха се тези мерки, нови, които малко са странни и не знам по какъв начин ще повлияят на нещо много по-важно от корупцията, всъщност нарушителите на Закона за движение по пътищата, следствие на които стават толкова много инциденти по пътищата и следствие на които сме на първо място в Европа по жертви от пътни инциденти. Не знам как ще повлияе и просто мисля, че трябва някакви по-сериозни мерки. Мисля, че трябваше преди да се въведат тези мерки, да се направи някакво изследване, някакво проучване, за да се види до какво ще доведат тези мерки. Защото сега остава едно впечатление и едно голямо съмнение, че тези мерки няма да доведат до това, което всъщност е най-важното, до намаляване на инциденти по пътищата. Ти всъщност сминахнати, но, уважаеми зрители, Михаил Попов всъщност е така близък на медията и затова извинявай малко вие и ти, но подготвил си... Аз съм изкарал всички тези мерки, съм ги донесъл, нали, и евентуално можем да ги коментираме точка по точка. Но аз искам да насоча вниманието на нещо, което пише почти в края. Ръководството на МВР дава срок от 2 месеца, в които ще бъде наблюдавана и анализирана новата организация за пътен контрол. В края на януари ефективността ще бъде оценена. Изводите от тази оценка ще дадат възможност за допълнително оптимизиране на мерките. Значи, ако тези мерки не окажат влияние на корупцията. Добре, на корупцията може би ще окажат влияние, но ако има обратен ефект спрямо пътните инциденти, какво ще кажем накрая? Извинете, тук някои хора умряха повече, ама пък няма корупция, нали? Да, пък няма корупция. Значи, аз винаги Къде е недоразумението тук? Аз винаги съм казвал, че преди да почнем да правим нещо в нашата държава, най-лесното, което можем да направим, е да погледнем практиките в чужбина. И дори и самите практики в държавите, които са около нас, да погледнем и да ги приложим тук, а защо не и всички най-строги практики, които съществуват в Европа, да не казваме в света, защото там вече знаем какво става, примерно в Китай или в Африка. Но поне това, което се прави в Европа, ако трябва да ги приложим всичките практики, докато се изкорени това нещо и докато се оправим цялото това положение, в което сме спрямо пътните инциденти. Само, че това и за други сектори, нали, като стане въпрос, се насочваме към практиките, които са европейските практики, нали, да направим едно такова копиране, но явно ще е полезно, но не се прави. Това е тук зрънцата на проблема. Дали управляващи нямат желание, дали обществото все още не е дорасло, за да поиска достатъчно категорично това да се случи. Аз не мога да дам. Просто хората трябва да се направят изводите. Хората, които са също така на висшите етажи във властта, те също трябва да се направят изводите. И след като искаме, и 25 години ние кретаме и стоим на едно място и дори даже отиваме назад в някои неща, мисля, че е редно малко по-сериозно да погледнем на нещата, а пък особено в този случай, когато става въпрос за живота на хората, мисля, че компромиси не трябва да се правят. Не, в никакъв случай. Това е твърде висока цена, за да се прави компромис. Но нека се пак да изкоментираме по малко част от мерките, които смятат,
от МВР, че ще бъдат полезни за премахване корупцията на пътя? Ами, аз като цяло мога да кажа, че тези мерки се правят, за да се прехвърли целият контрол по отношение на Закона за движение по пътищата единствено на Пътна полиция. Те да осъществяват този контрол, като този контрол ще бъде направен така, че да няма възможност за някакви корупционни действия от страна на полицаите. А всъщност ние знаем, че корупцията е двустранна. Така е. Няма никакви мерки за отсрещната страна. Добре, въпреки това нещо, от една страна е добре, нека само КАТ, само Пътна полиция да се занимават. Но аз искам да ви кажа една цифра. В България има между 1300 и 1600 пътни полицаи. Това не пътни полицаи, а служители в Пътна полиция. Да. В това число влизат началниците, които са в Пътна полиция, които не работят на терен. Влизат дори чистачките, леличките по гишетата. Да, всяко и като ги примахнем тях, всеки може да се направи сметката колко пътни полицаи остават, които да работят на улицата. Айде сега да ги разделим по графиците там, както дават на смени, и ще се окаже, че сигурно в момента на улицата работят в цяла България не повече от 200-300 човека. Да, тук вече... Значи, какво правим в случая? Там, където има полицаи, понеже тези мерки са направени, че ще се правят проверка само при точно определени акции, които предварително се разгласяват на точно определени места от минимум 2 полицейски автомобила. А на останалите места какво правим? Там, значи, хората могат да се нарушават закона за движение по пътищата, ами малките села, ами отдалечените населени места от големите градове. Да, тук и точно това е. Значи, тук пише, че там, където не се правят такива акции, ще се наблюдава от видеокамери. Ами, видеокамерите са прекалено малко, както знаем в България, и те са основно по някои големи градове, а пък... А всъщност те самите видеокамери преди имаха тежест, сега не се знае как ще е точно. Ами, тук и там става... Те имаха и нямаха в такъв смисъл, че при нарушение електронния сещаше за какво говоря, сега не знам. Не, те го оправиха това нещо и всъщност ще има, освен 25 стационарни камери, които има в цялата държава, ще има 148 мобилни камери, които са в автомобилите на пътните полицаи, които постоянно ще следят, но те ще следят за ограниченията на скоростта. Те не могат да следят за другите нарушения на закона за движение по пътища. А пък България сме на първо място в Европа по нарушители на правилата за движение и това много ясно го показва статистиката. Ние всички, абсолютно всеки един човек, който е ходил в чужбина, веднага вижда разликата. Каква е? Така е, да. Обаче аз тук така ще се позволя един коментар, че ние виждаме разликата. Когато сме зад граница, виждаме разликата и най-интересното е, че там се съобразяваме. Да, и съобразяваме се с тази разлика, съобразяваме се тук. Да, правим точно обратното. Не знам, наистина не знам какво Явно контрола е прекалено малък и с тези мерки според мен контрола ще стане още по-малък. Още ще се занижи контрола. Вместо да се респектираме, да. Това ли е твоето мнение? Да, и точно това е. И мисля, че за да може нещата да се оправят, точно
трябва да погледнем какви са практиките и да ги приложим тук. Аз мога да дам няколко примера. Примерно, всички сме виждали по филмите, от американските филми, как работи американския пътен полицай. Той дори е сам, те не са двама в автомобила. Да. И там камерата, която снима в автомобила, тя дори е сложена не толкова заради евентуална възможност за корупция, а за да пази самият полицай, който казахме, че работи сам. И той задължително трябва да спре автомобила така, че той да е пред неговия автомобил, за да може камерата да снима през изцялото време проверката и съответно да има видимост. Съответно, ако има някакви нарушения, да има някакви последствия след това. Още като стана това нещо, като излягаха тези мерки, в една от националните телевизии направиха един много интересен материал какво се прави в Англия. И всички дадаха даже българин, който работи там, шофьор на такси, мисля, че беше. И той каза нещо много интересно, на което хората не им направи впечатление, дори тези, които бяха в студиото. Накрая той каза, че човека, който евентуално ще даде парите, който дава парите, корумпиращия всъщност, той дори не си помисля да го прави това нещо, защото това означава, че той няма да може да се намери никаква работа от тук нататък. Всякакви такива действия се вписват в едно досие на всеки един човек, като тези действия са в... тези нарушения, тези законни нарушения са в... понеже досиетата там, доколкото знам, са с някаква степен на защита. Не всеки може да влезе. Но тези неща влизат в най-ниската степен на защита и почти всеки може да влезе и да погледне, както един работодател, значи в случай един работодател иска да наеме някой за работник, поглежда му досието, гледа, опа, то постоянно нарушава закон за движение по пътища, има тук глоби, актове и така нататък. И корупция. Опа, чакай сега, какво правим? Как да го вземем този човек на работа? Другата възможност. Дори някой ще каже, да, ама богатите. Тях няма да ги интересува. Добре, богатите, вие, например, ще направите ли бизнес сделка с човек, който му пишат такива неща в... Не, това всъщност говори много за самия човек какъв е. Точно, и точно за това тези неща са видими по някакъв начин за обществото, за да може човек само като си от страх за бъдещето си, въобще да не му минава през акъла да прави такива неща. За достоинството му всъщност, да. Обаче тук даже и примерно някой път, за съжаление, стават хвалебствени. Спряха ме, губиха ме, аз ще си платя глобата там 200-300 или колко ще е, в зависимост от нарушението. Ще ми вземат или си колко точки. И нещата продължават, Значи, това е другия проблем. Защо, нека да се зададем въпроса, защо хората дават пари и защо полицаят взима пари. Значи, първо, защо хората предпочитат да дадат пари на полицая, вместо да им се напише акт. Значи, първото, което е, по този начин ще дадат по-малко пари, отколкото и другото, което е, ще се спестят страшно много от времето. Защо все още не са направени такива законодателни промени, при които човек да има възможност много бързо да си плати глобата? Дори в някои държави има посттерминали в полицейската кола. На място да може да се плати. В други държави, например в Гърция, полицая има право да вземе, и дори законово е направено така, полицая взима регистрационните табели на колата. И ти вече не можеш да я караш тази кола. Отиваш и си плащаш, за да може бързо да се вземеш табелите. Да не говорим, че за много от нарушенията, дори така им е писано в закона,
регистрационните табели се отнема за срок от 1 месец или за срок от 2 месеца. И защо даваме подкуп и защо значи, се взема? При нас става така. Значи, човек предпочита да даде 20 лева, защото ако не ги даде, влиза в някаква много тромава административна процедура, даже бюрократична процедура. Защото той ще загуби страшно много време да се занимава после с самото плащане на акта, ако му бъде направен акт. Или ако е сигурен, че той не е нарушител и реши да оспорва, тогава вече почва да се занимава с съдилища и така нататък. Още по-тромаво. И всъщност какво става? Той пише му се един акт или пък изпраща, хванали са го, примерно, че е карал с превишена скорост, отнема му се талончето и той почва сега едно ходене до КАТ, да може да си плати глобата и да вземе талончето, ама чакайте сега, ама още вашата снимка не е обработена и става едно безкрайно ходене до КАТ и губене на време. И затова това е една от причините човек да предпочита да си даде парите, там някой лев на полицая, отколкото да... От една страна... Което не е оправдание, но... Да, така малко прозвуча, но в крайна сметка... То не е оправдание, защото след като имаш, така да го кажем, дупе да нарушаваш правилата, трябва да имаш дупе и да си платиш. Да си поемеш отговорността. И да погледнем сега от другата страна, за полицаите. Значи, примерно, един полицай решава и пише акт за неправилно паркиране на тротуара. Има такива много случаи. Примерно, човека, на който е написан акта, решава да обжалва и се стига до съд. Този полицай започва в свободното време, викат го извън работно време да ходи в съда, да дава показания и така нататък, занимават го с това нещо, отнема му се от личното време и в един момент акта отпада от съда, защото видиш ли, нямало знак, който забранява спирането там. А пък в Закона за движение по пътища пише точно и ясно, че на тротуар е забранено да се спира и да се паркира. Но съдията така решава. И думите на съдията не се оспорват и решенията на съдията. Значи, има влияние върху това нещо и самата съдебна система. И на един полицай, като му се случат няколко пъти тези неща, това разкарване и в същото време и на един потърпевш, така да го наречем. И той си казва, чакай се, аз за какво да пиша актове? По-хубаво да му взема 20 лева, хем аз ще съм доволен, хем ще съм го наказал по някакъв начин. Да. И даже и той ще е доволен, нали, с наказания, колкото и смешно да звучи, но... Значи, самата система така е направена, че това е просто по-лесният вариант. И за да би трябвало да се направи така, някакви законови мерки да се приемат, за да се направи така, че тази административна процедура да бъде много, много по-кратка. По-съкратена, да бъдат изчистени всичките тези... И смятам, че ще има много голямо влияние върху специално трябва ли полицаите, според теб, да имат повече правомощия за това? Което си говорихме, нали, за другите практики. В Гърция наистина, и ти даде пример, и ако щеш и в Румъния, там имат като че ли повече... повече правомощия Така е. В чужбина дори хората не си помислят да се приближат по-близо до полицая, когато им се прави проверка. И обратно. А тук при нас да, и обратно, дори защото... посяга се на полицаи. В момента в България думата полицай почти не значи нищо. Толкова хората нямат респект от полицията. И затова имат вина не само
някои институции, по принцип почти всички институции имат вина за това нещо. Едно лично мнение, как всъщност смяташ, че всичко това, което говорихме, надали ще можеш да го събереш в няколко изречения, но какво е решението на този проблем? Аз пак казвам, значи просто поглеждаме практиките в Европа и ги прилагаме тук. Ако трябва да приложим всичките практики, всичко, което се прави там. Аз още един пример ще дам. Например, в Румъния. Защото в Румъния, нали, с тях се сравнявахме. Сега в един момент румънците скочиха и са много преди нас. Там какво правят? Процент от глобата, която е в акта, отива за съответното полицейско управление. По този начин полицаите се стимулират да правят актове, да пишат глоби, да пишат фишове. Нали? Не само актове, но и фишове. Да. Фиш е един друг много хубав начин за санкциониране, който, за съжаление, много рядко се използва тук при нас. Да, защото там има нещо друго. Там фиша не може да се... акта може да го оспорваш, фиша не може да го оспорваш. Просто отиваш и си плащаш. И това не се използва тук при нас. Аз не знам защо не са и върнат нали, електронните фишове, които по някаква причина бяха спрени. И сега има значи от една страна в Румъния правят така, нали, с стимулиране на полицаите да си вършат работа. От друга страна, защото веднага изниква въпроса, чакай сега, те ще пишат актове за глупости и за неща, които не са се случили. Да, ще се заяждат. Ако пък отпадне акта в съда, съответният полицай, който е написал акта, той получава някакви... за него има също някакви санкции. Така че те са стимулирани да пишат такива актове, които със сигурност ще бъдат... За нарушение, конкретно и истинско да го наречем. Но вече трябва да има и помощ малко и от съдебната система, за да не се случват такива неща, като примера, който дадах по-рано. Всъщност ниското всъщност заплащане ли води до корупция? Не може да се каже това, защото има някои хора, които оправдават силна дума, но говорят и за това, че виждаш ли, полицая не стига, че е занижен, като в смисъл вече наистина няма респект към длъжността му, но ниско платена е професията. Не знам колко вземат полицаите, но така се коментира и затова се стига до корупцията на пътя. Една от причините. Мисля, че това не е причина. Това може да е една малка част от причините, но като цяло мисля, че не е това. То се е до някъде и до човека, до някъде се е до самата система, защото ти като попаднеш сред корумпирана среда, ти не можеш да бъдеш различен. И ако цялата среда ти е такава... С какъвто се събереш, такъв ставаш. По принцип е така. Да, и той навсякъде е така. И не само специално за корупцията, но и за почти всичко. Във всяка една среда. Да. И ти ако си много съвестен, просто няма да останеш в тази среда, ще предпочиташ да се преместиш. Но ако ти хареса пък, може и да останеш. Просто трябва... Много са мерките, които могат да бъдат приложени, но най-важно е една от основните мерки е наистина да се съкратят тези административни процедури, за да може да се правят тези глоби към нарушителите. И в противен случай ще се останем с държавата в Европа, която има най-много пътни инциденти, най-много нарушители и съответно най-много жертви в Европа. За съжаление, в тази класация сме на челно място.
Остава да видим тогава края на януари тези мерки, които сега са наложени, дали ще имат ефект. Това беше крайния срок. Аз лично много се съмнявам, че със сигурност ще има ефект спрямо корупцията на пътя. Но лошото е, че няма да имат ефект, според мен, спрямо нарушителите на и намаляне на инцидентите. Да, и намалянето на инцидентите. Не завърши много обещаващо разговора, но това пък е истината. Даже ние от фундацията замисляме така да направим едно писмо до министъра на вътрешните работи, вътре да му опишем нашите опасения и се надяваме, въпреки че много такива писма не вършат кой знае каква работа, но нека да го има черно на бяло в един момент. Може някой да чуе. Да. Дано. Аз ти благодаря за това, че беше наш гост в студиото и все пак да си пожелаем успех, дано пък някой е чул това, което си говорихме. Мисля, че беше полезно. Добре, това беше краят на разговора ни с Михаил Попов от Безопасни улици, от Валя. Сутрешния блок на телевизия Канал 0 продължава. Останете с нас, следва прегледа на Националния печат.